Амин. Ти си винаги с нас, Господи. Благодарим ти и идваме тук с проблемите, с трудите си и те молим да помериш милостиво, особено към болните. Сега те молим за сестра Бойка, има проблеми. И ще ви ги лекали ти, Господи, да не се налага операция, да я режат. Моля се ти си мощен и силен да стопиш, ако има някакво образование. И да го изгориш, и да изтъкнеш горе това образование, това е демон. Да напуснеш духа, душата и тялото ми. Молим ти и за зора ли тога, и за зора ли тога. На Зина. Зина. Това 2-годишно дете е в болеста, сега на Божидар ручката, с проблеми в бъбреците. Молим ти, Господи, да опазиш това дете и да изцелиш бъбреците му и лекарите, да помогнеш да не се развие по-сериозно заболяване на бъбреците. Милост, Господи, милост, моля ти да дадеш покаяние на майката. Те не са узаконени с бащата, това дете е родено извън брачно. Ние се молим, Господи, да им дадеш покаяние на тия хора, за да не страдат, за да не бъдат под проклятие. Милост, Господи. И майката, и бабата, докарай ги до спасително покаяние. Милост, Господи, за всички тия, които са по болничните легла. Мили си за тях, където и да са, в България, в чужбина, които са болни, пази милости, мили се на тях. Молим ти за свещеник Илия и семейството му. Благослови това семейство, помилвай го. Благодарим ти, че го изцели от рока, кое е моя. Но те молим, Господи, Илия, да го изцелиш, има някакви поражения сред лонко премонията, ето и аз имам поражение на тяхното ухо. Елия има също на лявото ухо. Тие броко премони дават различни поражения по телата ни. Моля те да ни възстановиш. Амин. Да ни изцелиш, Господи, слава да възстановим за ти. Бъди с нас, помилвай ни. Молим ти за мен ти, освободи го, Господи. От това дух на приспиване, защото е по професия шофьор, има опасност да заспи на волана. Моля се, дай му бодър дух, Господи, да не заспи на волана и да направи катастрофа, да погуби себе си и другия човек. Моля ти, давай му бодър дух, да благослови него и страда и на благослови пити и нейния син, който в чужбина се лекува от наркотиците. Лош пример е това, баща му, дякон, дядо му пастир, а той наркоман. Господи, били се на тия младежи, помилвай ни, благослови ни, къди се с нас, преходи нашето събрание, Господи. Амин. Благодарим ти, ти си били за нас, ние ти благодарим за този хубав салон в събота, където се събираме. Мисляха си някой, че ще ни навредят, но ни направиха по-добро. Отидахме на по-хубаво място. Благодаря, Господи, помагай ни да се изследваме, да вървим след Тебе, където и да си, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Господи, много народ страда в Украина и в Русия, загиват братски народите и избиват. Това не е Твоята воля, Господи. Твоята воля е записана в Божието Слово. Царете управниците мисля за войни, вие не тейте така. Но носете мир, където отидете, носете мир. И Божия мир да дойде в Украина, да дойде в Русия. Същата история и в Израел. Твоя народ страда, Господи, на днешния наш ден. В Сирия и Турция загинаха около 100 000. Сега хитруват техните управници, ами не знаем колко са, 40 000, 50 000, стигнаха до 60 000, не знаем колко са, много
и изненадаха ги, но те са толкова, колкото ти каза, защото ти знаеш истината, 100 000 загинаха в лазарните стени. Да, Господи. Моля ти, Господи, да ги разумиш, тия, които са крещяли там, смърт на кристалите, кристалите на кръстове, смърт на евреите, Господи, моля се, ето смъртта да иде върху тях. И словото ти е верно, каквото желаете на враговете си, това ще затрупва на главите ви. Да, Господи. Това ние кристалите не бива да желаеме смърт на никога, да желаеме, да желаеме здраве, живот и царение, дори на нашите противници, на нашите врагове. Помилвай ни, благослови ни, с нас и в нас и стани души, страти и ръководи ни. Пази домовете ни, откърти от разбойници. Господи, моля се, тия, които се занимават магиотите, следви, прави следвите им, нищожни и разрушавай следвите им. Знаем ли, че на празни следвите няма да се изпълни. Молим те за това. Семейство, които дойдоха в Съното за първ път между нас, тази млада жена, Господи, помилвай я, болна, такова да отзви другове, може да е без, да е узаконила брака си с този човек, моля се да им дадеш и на други младежи, които така живеят, да се узаконяват. Благослови тези, които се ожениха миналата година, Ани и Александър. Благослови ги със здраве и живот и с благодата ти, да дари ги и със чеда. Също Деян и Катя, благослови ги, Господи, помилвай ги. Ако и волята ти, дай ги, дай за тях, ако те желаят, и ако е Твоята воля. Молим те, Господи, и през тази година да има младежи, които да ставират, да създават семейство, благословени от те семейства. Слава да бъде димито ти, молим те да ни ръководи в души святи всички дарби, служение със Твои видения, откровения, всички сили със Твои, ти ръководи Вселената, молим те отново и отново за болните, за страдащите, за бойка, и изцерия съвършеното, и изцерия да не ходи да може. Моля ти се, когато си да сам напреглед, това образование да го няма, да е изчезнало и да се е стопило, защото вярваме, че ти си мощен да сториш това. Благослови брат Панчо, брат Христо, моля се, давай им откровение и видение, да ги пази, да не философстват и да не говорят от себе си, за да не изгледат шамарите. Да, защото е страшно, което слово предупреждава, ако пророк се съблазни, да говори от себе си думи, които като че ли аз съм казал, аз не съм казал, ще протърна като си и ще го изтръгва и сред народа му. Да, Господи. Моля се, Господи, и давай да имат страх, Господи, ако имат видение, да говорят, ако не имат видение, да мълчат. Да, Господи. И ако имат други, на които даваш видение, откровение, да не се притесняват, да стават, да казват истината, без да се притесняват, дали от Бога, дали не от Бога, а ние ще разсъждаваме. Моля те сега, ръководи това събрание до шествяти, слава, чест и поклон на името ти. Амин. Значи за това детенце, за детенцето виждам една печка и на нея чайник, може би билки някакви се върят, не знам. Не знам, това е, що бе, за болница, значи то, какво бе речите? Ами, някаква билка за прочистване. Какво? За Маргаритка и за Лили. Маргаритка. Маргаритка и Лили. За Маргаритка билка. А, Маргаритка също е болница. Болница ли? Болница със сърце. Знаете, нали? Маргаритка. Билко. И коя друга? Лили на Антонио баща, майка. Господи, молим те за Маргаритка и Лили, те са болница. Не знаем защо. Може би от вирус на брохопневмония или грип, не знаем, минусава болница, бъди с тях. Докато стиги, подарим спасително покаяние.
Да, изповядат греховете си, да не се правят на светици, да, но да признаят греховете си, за да бъдат изцелени и възстановени напълно. Амин. Амин. За дечица на младите семейства, дечица, виждам цветя на морала. Цветя на морала. Да. На младите семейства Бог ще да им даде дечица. А лекарите, сега аз това на мене са ми казали, един хирург ми каза, отидах да ме правят операция от апандицит и той вика, кой ти каза, че трябва да ти правя операция? Ви, лекаря в завода, натисна ме тук и вика, отива и даде ми документ, ето ти на операция. И той казва, застани там до вратата, застанах, дигни си десния крак, дигнах си десния крак. Нямаш апандицит. Това мое прегледа на него. И ми каза така, момче, тогава бе момче. Всяка операция съкръщава живота на човека. Не дайте да тичате по операции. Ние хирурзите ще ви кажем, защото това не е задачата да режем, ще ви кажем, дай да те резне, ми и готово. И ето сега, от тогава минаха сигурно, съм бил на 20 години, 60 години са минали или 70. Поболваме тук по-малко, но това не е апандицита. То е било, имам проблеми с десния бъбрек, камъчни, песъци. И он е лекар, заводския. А, боли, боли ме, айде, отида да те режа. А това, при мене беше... Аз така ви казвам, обаче, когато човек има пък и такива моменти, когато трябва да се на... трябва хирургическа намеса да се оправи човека. При мене беше гноен флегмонозен апандисит. Ако не го бяха оперирали, щеше да стане перитонит. Еми, когато е гноен, когато е се е залепил там, трябва да се реже. Добре. И то, защото изпих една чаша лимон. Една песен. Ама, тук я нема, мое. 613. Песен номер 613. При Спасителя Исуса, бързай грешните ела. При Спасителя Исуса, бързай грешниче ела, че век скоро отминава времето. Бързай ти при Христа, не се бави, сега ела, скоро веч те отлети, времето на милоста. Скъсай тежките вериги, що те свързват за света. Грековете остави ги и повързай при Христа. Виж нечестие лежи и в поквара е света. Не усеща как лети времето на милоста. Бързай ти при Христа, не се бави, сега ела, скоро веч те отлети, времето на милоста. Скоро жетвата настава, бързай, бързай при Христа. Иде Той в тройна слава, за спасение и съдба. При Спасителя Христа, бързай грешниче ела.
сега ела, скоро вече оплети. Времето на милостта. 6.1.1. 6.1.1. Дай за него си желали. Призови Христа на помощ, те на напасти лети. Призови Христа в немощ, сила той ще те крепи. Дай на него си желания, дай сърце,
Не желая сам безплоден пред Христа да се явя, но бедим поне да нося една душа да спася. Аз не искам сам безплоден пред Христа народни и стареи
израелски, ако ние сме днес подраспи за едно благодеяние към немощен човек, как е той и царен, то нека бъде знайно на всички вас и на целия народ израелски, че чрез името на Исуса Христа Назорея, когато вие растнахте, когато Бог възкреси от мъртвите, чрез него Той стои пред вас здрав. Този камъкът, който пренебрегнат от вас зидарите, стана глава на ъгъла и в не, и в никого други го няма спасени, защото под небето няма друго име на човеци дадено, чрез което трябва да се спаси. И като виждаха смелостта на Петъра и Йоанна и като разбраха, че са безкнижни и прости човеци, чудеха се пък и добре, знаеха, че те бяха с Исуса. Но като виждаха и царения човек да стои с тях, нямаше какво да възразят. И като им заповядаха да излязат и Синедриона, съвещаваха се помежду си и думаха какво да правим с тия човеци, защото на всички, които живеят в Йерусалим, е известно, че великото чудо стана чрез тях и ние не можем да отречем това. Но за да се не разгласи това още повече между народа, нека строго да ги заплашим, да не говорят вече за това име на никой човек. И като ги повикаха, заповядаха им никак да не говорят, нито да получават в името Исусово. Но Петър и Йоан им отговориха и рекоха: съдете дали е справедливо пред Бога вас да слушаме повече, нежели Бога. Защото ние не можем да не говорим за това, що сме видели и чули. И тъй като ги заплашиха, пуснаха ги, понеже поради народа не намериха как да ги накажат, защото всички прославяха Бога за станало. А човекът, с когото стана това чудо на изцеление, имаше повече от 40 години. Когато ги пуснаха, те дойдоха при своите и разказаха какво им бяха говорили първо свещениците и старейте. И те като изслушаха единодушно, дигнаха глас към Бога и казаха: Владико, ти си Бог, който си сътворил небето и земята и морето и всичко, що е в тях. Ти си, който чрез Духа Света го и устата на отца ни Давида, твоя раб, си казал: защо се развълнуваха народите и людите замислиха суетни неща? Възстанаха царете земни и събраха се князете заедно против Господа и против Неговия помазаник. Защото наистина се събраха в този град против светия твой син Исуса, когато ти си им помазал. Ирод, Понтий Пилат, язичниците и народните на и с народа израелски, за да сторят това, което твоята ръка и твоята воля бе предопределила да стане. И сега, Господи, погледни на техните заплахи и дай на Твоите раби с пълно дръзновение да говорят Твоето Слово. Като простираш Ти ръката си и за изцеление и да стават чудеса и личби в името на Светия Твой Син Исуса. И след като се помолиха, потресе се мястото, дето бяха събрани и всички се изпълниха с Дух Свети и с дразновение говориха Словото Божие. А множеството повярвали имаха едно сърце и една душа и никой нищо от имота си
се свой, но всичко им беше общо. Апостолите пък свидетелстваха с голяма сила за възкресението на Господа Исуса Христа и голяма благодат беше върху тях всички. Помежду им нямаше ни един, който да се нуждае, защото които притежаваха земя или къщи, продаваха ги и донасяха цената на продаденото. И слагаха пред нозете на апостолите и се разпределяше всеки му според нуждата. Така Иосия, наречен от апостолите Варнава, който имаше, което значи син на утеха, левит родом от Кипър, който си имаше нима, продаде я и донесе парите и изложи пред взете на апостолите. Амин. Амин. Същите тия, Ана, Каяфа, Иван, Александър, които искаха смъртта на Исус, сега започнаха да преследват и апостолите. И се чудеха какво да направят. Но не можеха нищо да направят, защото пред тях стоеше и царения човек. Но и те, както и днешните антихристи, питат с каква сила, по какъв начин и царихте този човек. Това е ставало и с мене, когато Цветанка беше изцелена. Това беше, може би, преди 50 или 60 години. Веднага след изцелението на Цветанка бях извикан в Държавна сигурност и майор Николов ме посреща с думите. Абе, ти да не си владика, бе! Абе, на тебе кой ти е дал право да виросваш? Ти знаеш ли, че ще те вкарам в затвора 3 години за практикуване професия без разрешение? Викам, каква професия практикувам без разрешение? Дори да си завършил медицинско образование в България или в чужбина, ако не си записан в Министерство на здравеопазването и не си назначен като лекар, нямаш право да лекуваш болните. Еми, викам, аз не съм излекувал човек от Хрема. Така ли, а кой ги лекува? Кой излекува Цветанка? Викам, как кой? Бог? Няма Бог. Има, ще го видиш. Ще видиш, че има, защото кой я излекува? След 30 дни Цветанка ни покани на гости по случай нейното чудесно изцеление от рак на стомаха с разсеки по гениталите, по цялата коремна област. Аз сънувах сън тогава по мъжия, за да я изцеря. Кой е изцери? Аз ли изцерих? Аз само я помазах. В името на Отца, Сина и Светия Дух се помазах. И тя беше в Герман, там лежеше с нейните родини. Веднага стана. Веднага след като я помазах, стана. И след, може би около 1 месец, покани всичките си роднини, а всичките роднини беха от МВР, там от ОБО, от не знам какви там. Как от се, ти като си имала много големо желание да оздравееш, изпаднала си в екстаз и така си получила и царение. И Иван вика, абе, какви глупости говорите, бе? Какъв екстаз? Вие знаете ли кой е екстаз? Изпаднали ли сте в екстаз? Аз се попитах, помня като сега тя, беха се наредили една дълга маса и носеше, пържеше чуфтета и разнасеше и служи там на някакви хора. Дойде при мене, се стана до масата и каза,
Цветанки, много е важно какво сега ще изповядаш. Кой те изцели? Защото в същото време беха пуснали из Герман слух, че е дошъл един природолечител, дал и една някаква много такава лечебна пилка, тя е пила от пилката и оздравяла. Ти трябва да кажеш кой ти цари. И тя каза, наведе глава, да мълча малко. Аз знам, че мен Бог ме цари и всичко мъкна. Ето това трябва и царените да го запомнят. Да не се страхуват, да не се срамуват то, който те е царил, той ще те защити от роднини, от близки, от врагове и противници. Той е мощен. Трябва само да кажеш, мене Бог ми цари. Но мисълта ми е, че реакцията вижте веднага. Докладвали се, разведката работи, веднага са докладвали и майор Николов, абе, ти да не си владика, бе, кой ти даде право? Сега, вижте реакцията. Извинявайте, че сега съм ви го казал в този случай, но е важно да го запомните как ще реагирате. По всички евангелски църкви съобщиха пастирите Петър Велев да не му разрешават да ги помазва. Само един пастир от Конгрешанската църква, Кирил Йотов, Царство Небесно, Бог да го прости, и си мисля да и тая Йотова да не му е нещо дъщеря, Йотов се казваше. Ме срещна на улицата и каза, брат Петър, искам да поговоря нещо с тебе. Кажи, брате. Абе, имаше съвещане и тук в църквата, че трябва да ти се забрани да не помазваш, да предупредим народа да не се съгласява да ги помазваш. Ами викам, това си е ваше право да си предупредите народа да не ги помазва. Но ако хората искат да ги помазва, аз ще ги помазва, ако Господ ми каже, защото ще изпълна Божията воля. И ще ги попитам, братята пастири, тех ли да слушам или Бог да слушам? Когато Господ ми говори на сън и дия помажи, тех ли да ги слушам или Господ да слушам? Ето тук апостолите казват същото. Сега разсъдете, вас ли да ви слушам или Бог да слушам? И той ми каза, но тогава значи съм бил на 50 години, сега съм на 89. Колко са до 30, преди 30? 49. А? Преди 39. Преди 39 години. Точно навърших ви към 50 години. Първите християни, когато някой от мъжете е навършил 50 години и директно се е ръководил от Святия Дух, са ги обявявали за старейшини. Тогава така са ги обявявали. Сега, за съжаление, нашата църква има старейшини, вика на 25 години. 50 години. Наскоро имаше в Ватикана, избираха такива, аз не знам как се казват, тук ли е, Юли, как се казват тия старейшини. Избраха не знам колко от целия свят. И най-младият беше на 50 години. Съобщиха по телевизията. Най-младият между тех е на 50, другите са всички над 50. И тия, и така. Те Бог директно те е ръководил, казал ти е да помажеш тая жена. Ти си навършил 50 години, не се притеснявай. Помазвай без да се притесняваш от хората. Разбира се, попитаха ми в Бачо Киро, на друго место, теб кой ти помаза за пастир? Викам, аз не съм пастир. Тогава защо помазаш? Защото Господ ми каза да помаза. Теб кой те помаза? Защо трябва да ме помаза? Господ казва, иди, я помажи, за да стане и да оздраве. И знаем от тогава колко народ е бил и царен от тумори, от раци, от какви ли не
тя скоро след това сестра Пенка от Ямбол с тумор в главата, иди я помажи, помазах я, от тумора изчезна. И така, свидетели сме на тия изцеления. Но реакцията е същата, както некога. Реакцията е същата. Кой ти е дал право? Нали знаете по времето на Исус какво стана, когато един човек доведе момчето си, което страдаше, беше обладано от нечист дух, може би бил болен от шизофрения, и апостолите не можаха да го изцелят. Но защо не можаха? Защото малко преди това беха срещнали един човек, който не върви с тях, и той изгонвал бесове и се молил за болни, но те му запретиха. Исус ги пита, защо му запретихте? Еми, защото не следва нас. Защото не следва нас. Какво им отговори Исус? Не му запрещавайте. Защото който не е против нас, той е за нас, той е с нас. Който не е против. И аз ви казах за този офицер, генерал, който на фронта, нали, неговия заместник командир му е казал, че ще бъде убит тая нощ, а той е оцелял, ви пита, обясни ми защо моя заместник командир каза, че тая нощ ще бъде убит и беше убит. А аз оцелях. А преди това той каза, никога, аз съм атеист, но никога през живота си не съм бил нещо против християните. Не съм и казал една дума против християните. Какво означава той човек, който не е против християните? Той е за християните. Той затова не е против християните. Оня, който е против християните, в него е духа на антихриста. И той затова е против християните. Той дори не знае защо е против християните. Защото в него живее дух на антихриста. И затова да не се чудиме, че и сега по същия начин ще, ако стане некъде някои церение, ще ни питат защо, как стана и така. Какво стана, с каква сила направихте вие това? Ето, това са първосвещеници, те са просветени, знаят писанията, знаят Библията, с каква сила. И майор Николов също казва, не, като му казах Бог и изцеляе, той вика, няма Бог. И вика, има, има. Ти вика си, или си някакъв магьосник, или си екстрасенс, искаш ли да ти дадеме литература и викаш, се прославиш като Кашпировски, вика, даже не си спомням кой беше това много известен руски, тогава съветски, който имаше някакви книги по това, по тия въпроси, защото вика, ти си екстрасенс. Господ не я и целил отцетска, а ти си екстрасен. Тая дума, ти си екстрасен, за съжаление ми каза един мой брат. Ходихме заедно на църква, заедно ходихме в Македония, заедно в Югославия, заедно ходихме по много градове и села, Христо Власев се казваше, когато беше и царена моята племеничка. Аз го поканих да отидем от тях на Великден, отидахме там. Той чу това свидетелство, как е станало изцелението. И като си тръгнахме оттам, аз слезнах на... Слезнахме заедно пред Света неделя на спирката. Той живееше в Орландовци. И на спирката си заговорихме, нали, за тия изцеления. Неговия баща е евангелски християнин, майка му е евангелистка. Той от дете е в евангелската църква, в конгрешанската църква ходеше и на Бачо Киро ходеше. И той ме изгледа така и вика, за мен
ти си екстрасенс. Викам, Христо, не съм никакъв екстрасенс, в мен няма никакви сили за изцеление. Разберете го това. Бог изцерява, Святия Дух изцерява. Бог изцерява, в нас няма никакви сили, разберете, нито в 50-то движение, нито в баптистко, нито в каквото искате име. Няма, аз съм го чул това от Бога. Имах един сън, че сме строени на халите. Православни, католици, баптисти, методисти, конгрешани, войници и идва главнокомандващия. Обаче 50-тите ми казват на мене, брат Петре, брат Петре, кръци, вика, вземаха знамето на 50-тите. И аз подгоних двама мъже, носят някакво знаме и некъде там към банята, те фърлиха знамето и побегнаха и аз вземах знамето на 50-тите, залесох и знамето и застанах с знамето до 50-тите. И дойде главнокомандващия, дойде право при мене, очите му беха, както казва апостол Йоан, като огнен пламък, погледна ме в очите и посочи ми и каза, няма никаква сила, нито в имената ми, нито в знамената ми, силата е в името на вашия небесен Отец. Запомнете го това. Няма никаква сила, нито в 50-тен съюз, нито в баптистски съюз, нито в конгрешански съюз. Няма. Няма нито в католически съюз, нито в православен съюз. Разберете го. Няма никаква сила. Силата е в името на вашия небесен Отец. И именно чрез тая сила апостолите изцериха този парализиран сакат човек. В името на нашия небесен Отец. Тая сила сега е в името на нашия Господ Иисус Христос. В Неговото име стават изцеленията и ние трябва да запомним това. А това, че ще ни няма да ни вярват, това е нещо нормално, защото духа на Антихриста няма да дреме, няма да спи. Той дава мило и драго да отклони някой християнин, да го накара да се съмнява, да се колебае и да се отклонява от пътя на вярата. Тук има нещо друго, което апостолите и християните по това време са направили. Никой не е наричал нищо свое. Всичко е ми било общо. И от тук другарите са вземали тия пасажи от Евангелие, от Библията, от Новия Завет и така решиха да построят общество на всеки го според нуждите. Да. Само че един има нужда от 1 милион, друг от 1 милиард, а друг има нужда от 20 лева пенсия. На времето далека по 20 лева пенсия, нали, нямам нищо против тия текенсета, но моя съсед, ти го знаеш, Димитър баща му, казва, като влезнахме в текенсето, първата година, косиме, тревата ли вадите за добитъка. Събраха всичкия добитък, конете ги закараха през зимата там. На реката и ги разстреляха, избиха ги, за да нямат средство, нали, с което да си обработват нивите. И косиме, вика, 4 декара трябва да окосиш днеска. Ако вика, тървата е по-малка, може и да окосиш 4. Обаче, ако е по-такава буйна трева, няма да мога да изкараш. И затова изкарваш 0,7 трудоден, 0,8 трудоден, 0,5 трудоден. И ние се чудим какво ще стане на края на годината. И на края на годината, като ни казаха трудоден е
2 лева, правим сметка 2 по 7, 1,40 трудоден. Да се съсипеш от работа и веднага вика аз спрех да хода на такива. Сето купих 4 овци, такива кози, за да си отгледам децата. Той имаше 2 дъщери и 2 синове. Обаче маса хора от селото си накупиха кози, за да може да се препитават. Излезна едно постановление, козите са много вредни, унищожават гората, трябва да бъдат унищожени всички гори, кози в България и да се остави на семейство най-много по една козичка. И каза, като излезе това постановление, дойдоха, казаха ми, понеделник идваме да взимаме козите. И дойдоха. И ме питат, Мил се казва, Миле, къде са козите? Ето ги, там вика съм ги прознал на сушината. Той ги заклал, купил си един такъв фризер, наредил месото вътре и вика, моите деца да гладуват, аз да ви дам козите на вас. И така, това благоденствие на всеки го според нуждите се окажа, че е фалшиво. Защото тук четеме. И имаше един Варнава, да, който имаше ниве, продаде и донесе парите и ги сложи пред нуждите на апостолите. И всички им беше общо. Нямаше това е мое, аз имам толкова, други има повече и така нататък. Но и тия неща ги има и сега, такива общества в Израел, кибуците, чували сте за тях. Аз говорих с такива хора, които са били в кибуците, всичко е общо, работиш там, което ти е работа, никой не те гони да работиш, да те пресилват, нали, кой колкото може, каквото може. И хранат си там на сутрин, на столова, деца, цялото семейство. Но хората искат да си са самостоятелни. На някои се иска, нали, организират се екскурзии, грижат се за тех. Но въпреки това тия кибуци не можаха да просъществуват. А защо не можаха? Ами защото хората са различни и за да може да просъществуват, те трябва да бъдат помазани със Святия Дух, да бъдат изпълнени като християните и тогава ще стане и то ще стане, когато дойде 1000-годишното царство, когато няма никой да каже това е мое. Думата това е мое няма да се употребява. А всичко ще бъде Божие. И така и днес, където започне Святия Дух да действа, веднага започва и противодействие. Да знаете, това не е случайно, така ще бъде и занапред, докато дойде Господ Иисус Христос. И ние не трябва да се притесняваме от първосвещеници, от пастири, от владици, каквито и да са, от държавна сигурност, от сега няма държавна сигурност, сега има пък други. Данс. А? Данс. Данс. Данс, да. Държавна агенция за национална сигурност. И те, Господ да ги помилва, но ние виждаме, че Божието дело расте, хората се увеличават, така се ражда църквата и по днешния свят около може би 2-3 милиарда жители на планетата изповядват Господ Исус Христос
за свой Господ и Спасител. Ако имате нещо да допълните, имате думата или да питате. Може ли да благодаря? Кажи, брат Панчо. Благодаря на Бога. Напоследък започна по-сериозно да ме употребява, но за да не прозвучи като гордо, ще ви кажа нещо. Ако искате, повярвайте на този брат, мога и да не му казвам името. Но той ми каза следното. Когато, понеже ние, нали, се разхождахме в дружба напред-назад и там, където бяхме в културния дом, тогава този брат е дошъл в дружба и заедно с съпругата си, и аз съм бил там и съм казвал много видения. И този брат започна да се ядосва и да казва: ама как може такова нещо, бе? Как може този човек да има толкова много видения? Това, вика, не е възможно. И всичко хубаво казва, обаче като се върнах в къщи, като почваше да ме цепи главата, ама така ме цепеше главата, че не може да си намеря място. И след това минаваше. И това се повтори известно време. А той ми се ядосва, че имам толкова видения, че имам такава силна дарба и така нататък. И когато спрях да... Когато той спрял да ми се ядосва, се оказало, че главата вече не го боли. И той започва да ме приема и казва: наистина твоята дарба е действителна. Защото това главоболие обикновено може да е бесовски дух или някакъв друг дух. Не се величая, не казвам нищо, но изключително много се зарадвах, защото наистина Бог ме е употребил. То не е от мене, не е от друг, но ето, показа се, факта е факт. Потвърди се, че тази дарба съществува и тя е за употреба сред нашето малко общество. И съм изключително благодарен на този брат. Много съм му благодарен. Един посветен, мил брат, който ми е голям приятел. Един от най-големите ми приятели тук в църква. И с него много се погаждам. Благодаря на Бога да благослови семейството му, децата му, внука му и всички да бъдат благословени, както той, така и всички ние в това общество. И още нещо искам да благодаря. Сутринта се занимавах нещо с определена подредба. И по някакъв начин изпуснах цял компютър върху пода. Падна там едната част от компютъра, ама компютъра се удари с огромна сила в паркет. Викам: край този компютър, изгоря. Пусна го, компютъра работи. Благодаря на Бога. Друг. Кажи. Аз също искам да благодаря на Господ Исус Христос за това, че ме преведе през изключително тежка операция на мадреца ми тук. Трябваше да ми го извадят от коста, той растеше вътре в нея. Беше изключително голямо мъчение последната една седмица. Искам просто да благодаря, че съм жив, че съм оцелял, защото аз не исках да си я правя тази операция. Съгласих се да я направя обаче. И просто искам да благодаря на Господ, че всичко мина добре и че съм тук още на този свят. Може би си мислите, че това е древна работа, но аз имам братовчет за лекар и той казва: с един мадрец, вика, съм се мъчил толкова много, а корена на този мадрец, вика, не е надолу, а се е така, завит, вика, перпендикулярно. И какъв е този корен? От другите забива отдолу. И толкова съм се мъчил, има такива случаи, най-различни, нали? Така че, Мартин,
е благодарен, че всичко е минало добре. Е, сега ще помадреш малко. Падни вътре. Друг, има ли да благодари нещо? Молили сме се, Димчо, казвай. И аз искам да благодаря на Бога, че Господ смири моята началничка, която искаше да ми схвърля иконите. Там в работата си имам икони и тя се заяде, вика, тук не е църква, маха икони. И аз си казвам, не мога да ги махна, няма да ги махна. И тя се, така се беше ожесточила, но днеска ми идва на проверки пак и така Господ я беше смирил и се съгласи да останат иконите. Слава на Бога, че всичко е наред. Това е било голема война там с нея. Голема война. Не е така, тя искала да го прогитира, да приеме прераждането, да се откаже от вярата. Нали... Но слава на Бога. Може ли да кажем нещо на иконите? В крайна сметка Господ е силен, не бойте се, стойте твърдо и така. Ако ви вълнат от едно место, Бог ще намери друго. Бъдете абсолютно сигурни, че Бог ще ви намери друго место, както видяхте, нас ни помолиха да напуснем Първа Евангелска, намери се друго място. Господ се грижи, не е страшно. Друг има ли някой да прослави Бога? Кажи да може. Това, две ръце. Ела тук по-напред да чувам и аз. Декември месец предложих баща ми за молитва, беше тогава в болница, точно не знаехме какво му е. Но той си имаше много заболявания и хич не беше добре. Излезе от болница, беше още по-зле. Благодаря на Бога, че постепенно Бог го възстанови и сега за възрастта и за състоянието му, слава Богу. Добре. И той самия казва, че благодарение на Бога в това Бога. Състояние. Всичко това е благодарение на Бога. Което е най-радостно. Слава на Бога! Трябва да свидетелстваме, за да видим, ние се молим, дали има резултат. Аз искам да благодаря на Бога. В петък на служебната кола ми има проблем с спирачките. И благодаря на Бога, че бях в града и карах много бавно. Ако бях извън града и карах бързо, можеше да стане много сериозен проблем. И много други случаи съм имал с пътно-транспортни происшествия и имало голяма вероятност да стане, но Господ Исус Христос ме опазил и съм много благодарен. Така е. Господ се грижи и ни пази. Но тръгвайте с молитва. Господи, опази ни. Аз благодаря на Бога, че на мене са ми правили номера, като бех шофьор, работех известно време като шофьор там към ДСО Монтажи, с една кола, с авията и с рубора ми, и точваха ми маслото, отвиваха ми маслото от пирачките и аз сутринта чувам, провери си пирачките. Отивам, натискам петала, пропада долу. Нарочно ми правиха тия номера. Благодаря на Бога, Господ ме опазваше. Друг път ми направиха там на повдигача, който разбира горе-долу на помпата. Ми отрезали 20 мм. От... Той е толкова дълъг повдигач на зила. Карах един зил работилница. И го отрезали и той помпата само не подава гориво. Цък, цък, цък и като някъде малко по-нагоре зила спира. И разровихме, там направихме едно повдигач, работата се оправи. И са ми правили номера, Господ да ги смъмри, тия антихристи. Но Господ ми е помагал, пазил ме, предупреждавал ме. По пътищата ме е предупреждал, летото ще и да се обърна тук за камарци с една едно лукче. Отбивам си едно лукче и карах с 90 км, сигурно там 80-90 км. Има една чешма там,
около, ако знаеш, надолу слиза стъга и там... Кебапчета има. Кебапчета. Да, там, точно там при кебапчета. Отвивам си това изведнъж волана, а то малко трева и заорах там в... Веднага. Усетих се, оправих се, викам за една. Затова трябва да сме много внимателни. Е така, от едно поглеждане, едно лупче, едно нещо друго. Но Господ ме е опазил до сега. Благодаря му много пъти. Един път ги карах за камарци на събора и пееха, ама пееха голямата бойка, други някъде. Вътре бехме 7 души. И някъде към между пътя там от кръстовището заспах. Те ме приспаха и аз тръгнах. Тръгнах там. И почнаха да друсат сестра ми и двери. Къде тръгна, бе? Ами викам, приспахте ме. И тогава Бойка вика, айде сега ще пееме такива други песни. Тих, Бел Дунав се вълнува, бум, да може, вика. Аз помня, че един път пътувахме за Камарци. Я не съм бил спал тая нощ и затова сега като ми казва сестра Райна за Венци, да ми опасна работа, заспиш ти, тръгваш и не се знае къде отиваш. Ама благодаря на Бога, Господ ме е пазил, баща ми е разбрал. Били са научени с тия големите БТР или какви беха. И вика на един, на Петрохан, до мене седи един генерал. И генерала вика, бай Ване, спри малко да отдъхнем. И аз вика, спирам, намерих една обивка, спирам и като спрех вика, и се фанах да слезна от волана и волана вика е така се завърте. А той долу хебела се нещо е, или е бил измъкнал се и е паднал. И вика, ето ако не беше ми казал генерала, това е Петрохан, надолу е така по завой. С тия бете научени са били. Е, благодарим на Бога, пазил ни е. Той там е нашплент. Там е нашплент. Той се е измъкнал там от тия слиците и излезе и паднал. Има шплент там, шплент има. А, шплент. И шплента е паднал. Шплента е паднал и толкова. Така че Господ да ни пази и тия, които пътуват и да не са шофьори, молете се, както каза миналия път, Панчо, качвайте се на самолет, Господи, пази ни, живи и здрави, да излетим, да кацнем и така, да ни опази Господ. А сега да се молиме. На Мартин Димитров, на ключите на спирачки. На Мартин Димитров, на неговата лична кола. А, отрезали са му. Да. На ключите. Да. Абе, Господи, ги смагайте. Сега пак ви казвам, понеже там някои хора ми се обадиха, че някои не годуват, че техните имена са тук в тия списък. Вие знаете, нали? Двамата Станя синовете. Моите синове не са болни, къде ще ги съдим там в тия списъци. И сега, в тия списъци не е само за болни. Има и за здраве, има и за покаяние. Има за благословение, това не е само за болни. Първия лист е за болни, за тежко болни, ние се молим за тях, а другите са за благословение. Другите са за покаяние, нали, родини, близки, приятели. И така че не се притеснявайте. Другите са за защита, и церени, Господи ги пак да ги защити. И като се молим, ако ви има тук, не се притеснявайте. Добре. Да се молим. Господи, призоваваме Твоето свято присъствие на това място. Амин.
ти си преди всичко в Божия храм. И всичко в Божия храм се освещава чрез този, който го обитава. Твоя дух обитава Божия храм и ти си тук посред нас. И затова те молим, Господи, прегледай сърцата ни, прегледай умовете ни, прегледай живота ни, каквото ти е неугодно, молим те, помоги ни да бъде отстранено от нас. Много често ние искаме, но не можем. Има хора, които не могат да се отказват от цигарите, други не могат от алкохола, други не могат от други пороци. Ние се молим да ни опазиш, да ни помогнеш и да ни научиш да ходим смирени и кротки пред Тебе, защото на такива ти ще погледнеш на оне, който смирено и кротко върви след Теб. Моля Те, Господи, да ни опазиш също от противници и от врагове, които не разбират, че воюват срещу този, който не може да бъде победен, началника на живота. Моля Ти, Господи, да изцелиш тие, които са болни, които имат проблеми, които са в тежко състояние, където са там по целия свят наши брати и сестри ни слушат в болничите лежа. Молим Ти за това дете Зина, и цели го, Господи, и цели бъбреците му, двегодишно детенце, помилвай го и го върни на родителите му. Господи, помилвай сестра Бойка и целия. Мощени ти лети, да и целиш и да я възстановиш. Молим Ти за Христиан, за Христина, на сестра Розалия в тежко състояние, освободи от това пяс, Господи. Раздържи, освободи от този демон. Молим Ти за Мариан от Велико Търново. 20 години вече лежи болен, Господи. Благодарим Ти за подобрението му. Благодарим Ти, но те молим за неговото пълно изцеление. Благодарим Владимир, благодарим брат му Кирил. Освободи го, Господи, от този демон на хазарта. Вързане му, чето помилвай го. Милост за Петя, Господи ми. И цели от това заборяване на Темирушка дъщеря. Милост за Иванки Ради в Гърция. Милост за брат Павел и сестра Теодора. Милост за Кристина и Емилия. Децата на Темирушка и Николай. Милост за Иво, на брат, на сестра Цецка, сина и отслужи го от алкохола. Милост за Неделин, Господи, развържи го от тука на шизофрения. Молим Ти за защита на Панталеите, Белюшки и Христов. Молим Ти за Тервел, молим Ти за Атанас, болен от шизофрения, молим Ти за Ели от Герман. Молим Ти за Бойка Колева, Господи, и цели жилеталите. И целия, Господи, и възстановия. Молим Ти за Красимира, Господи, молим Ти, освободи от Артур, който я лъжи, и мамича некоя преследва. Молим Ти за Красимира, за брат Явор, Господи, освободи от цигарите, освободи от алкохола. Милост за Милена от Казанлък. Благодарим Ти, че освободи от страховата невроза. Филисен от Любомила и освободи от дух на шизофрения. Милост за Петко, Снежана, Снежанка и Иванита. Милост за Петрана от Стара Загора. Милост за Калинка и цели кръвта и Господи, помилвай я. И цели костния мозък да произвежда достатъчно количество качествена кръв. Милост за Анелия, тук на страх, развържи, освободи и помилвай. Милост за Гергин, Господи, освободи го и цели го от дископатията и тая смрад в апартамента му. Милост за Герган и цели краката му. Милост за Александра, благодарим Ти, че е по-добре, но се молим за съвършеното и цели. Молим Ти, Господи, за Виолета,
обладана от дух на хазарт и дрога, млада жена. Помилвай я и разбържи я, Господи, молим ти за Даниел. Чупен шести и пукан седми срещен. И цели го, Господи, помилвай го и възстанови краката му. Милост за сестра Елена от Сливен, за нейните потомци Димитър, Костадин, Слава, Анжелина. Молим ти за Христо от Бургас, Господи, упази го и цели го, има камък от Бобрика, имаше намерение да самоубива, да не бъде това, Господи, има. И от него пропади дух на самоубийство. Милост за брат Митко от Чинтово, милост за брат Роман от Димитровград, Болки в Кръста, милост за Йосиф, Хилда и Делма в Израел. Сега са в Леко село и се обади Хилда. Добре са там, по време на войната ги упази, Господи. Молим ти за брат Иван от Мрамо, благослови го, помилвай го, Господи. Помогни го да си намери другарка, да се ожени, да се ожени, да се създаде семейство, баща му, майка му, всичките му родни, си отидаха и за само една плевница. Мило за сестра Гинка, за Димитър и Божидар, мило за Никола, 12 годишна сестра, церебрална пареза, мило за сестра Кичка от Хасково, мило за Русица, Йонка и Ангел, мило за Юлия от Плевен, мило за сестра Верка високо кръвно, за Първолетка, за Димитър и Бухимион, мило за Маргарита от Плевен, мило за сестра Петка и дъщерите и внуците. И молим ти за свещеник Мариан, изцели го, Господи, опази го от магиотници, заклинатели, бронирай, Господи, живота му, дома му, църквата и разпрасни магиотниците. Молим ти за сестра Здравка, има проблеми с слуха, с зрение и с кръста, благослови дъщеря Яна и сина и Жори и семействата. Мило за сестра Цецка, за Васил, Ива, Светелина и децата е и Антоанет. Мило за Вали и дъщеря и мило за Димчо, Гергана, Детелин, съпругата му, дъщерите му, детовете му и внуците му. Мило за Ваня, Димитър и Красимир. Мило за Норчето, Тошко, Снежана и Домай. Мило за Илия, за спасение, мило за Петко, синове, снахи, внуци и спасеници. Мило за Невена, разумяване и спасение. Мило за Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругите му. Мило за Ивана и сина и Кирил. Мило за Сенка, Емил, деца и внуци. Мило за Яни от Бургас. Милост за Пламен, Нема, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануил и Християн. Милост за Мария, Зарко, Емилия, Радослав и Рая. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Милост за Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Милост за Методи и семейството му. Господи, помилвай, благослови и цели, запази и спаси. Брат Светлин, дома, чедата, родителите ми, молите за Божидар, пълно и съвършено и царени, дето сарачи от епазиси. Милост за Бойка, дъщери, дето и внуци, милост за брат Тодор и дъщеря му. Мило за Парижка от Видин, за защита след и царени, които са по отрак. Мило за Виктор, дома и чадата му от град Видин. Мило за Мария от Мексико, мило за Виолета, дом и родственици. Мило за Степка,
за децата и Павел и Гара, милост за Светелина и Валентина, Господи, благодарство с Австралия, Краковски болки, колената има Валентина, по-милно и разкори милост от нея. Милост за сестра Родина, Томи Чудата и милост за Илия, Вяра, Ала и Михаил. Помилвай и брат Томи Караколев, за синовете му Теодор, Самуил и Дера Бугара. Милост за Пича и Симеон, децата и внуците им. И за Мартин, който е в кучина, го лекува. Господи, чули го за кутиците. Милост за Султана и децата им. Милост за Тодор Машканов и семейството му. Милост за свещеник Стефан и родственици. Милост за брат Петър и Милка. Милост за брат Иванов Чурек, семейството му, сина му, дъщеря му, Господи, помилвай твоя дом. Милост за Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави. Милост за Галя, дъщери, дето и внуци. Милост за брат Петли, майка му Магдалена. Милост за Георги, Секов. Милост за Елена, Христо и Емил. Куличеви и децата на Димитър Куличев, Господи помилвай ги. Милост за Цветан, за работа, милост за брат Христо и децата му, милост за брат Панчо и семейството. Милост за Маргарита и дъщеря и Ана и Селени и на Слухи, благодарим ти. Операцията е сполучлива на двете уши. Благодарим ти, Господи, че е добре. Милост за брат Тови, петте му синове и сътрудите му. Милост за Георги, Светотар, Надежден, Херат, Християн, Мартин, Росен, Ясен, Евгений. За благословение с подходящи съпруги. Милост за Стежана и дъщерите и за освобождение и царение. Милост за Добринка, за която е за химиотерапия дълго време. Господи, молим ти за Славяна, молим ти за Димитър от Добрич и майка му. Молим ти за Любослав, за спасение. Молим ти за Стойна, Плавен. Молим ти за това момче, Плавен, Господи, освободи го. От наркодиларите го преследват, милица на Тего, благослови Димитринка, Атанас и Димитра. Милост за Антон от Италия, милост за Снежана, милост за Красимир и българите в Австрия. Благодарим ти, че той си намери тя квартира, намери си и нова работа. Моля те да го опазиш, да излезне от старата работа и да не се разпрати в клиенти. Милост за брат Йордан в Швеция. Милост за Калинка Ковачева, за Валя и Веселин от Далас, за Ян Христова в Германия, за Веско за спасение и служение, за Цонио за разумяване, за Руса, за децата и внуците, за Ели, за работа, за Антонио, за Елия. Господи, молим ти, изцели лявото ухо на сестра Елия след боледуването от рокоплевение. Левото ухо има проблеми. Ти си мощен, лекарите са казали долните столове и ги чува, не можем да ти помогнем. Това е истина, те не могат, но ти можеш да й помогнеш и тя може да прочуе и долните тонове. И сина им Теодор, молим и те за Лили, която е в болница. Не е болна. Молим ти, Господи, и за... Не е болница, болна. Болна е, не е болница. Кой? Болна е, не е в болница. Болна е, аз съм как е болна. А тази... Маргаритка е болна. Маргаритка в болница. Милост за Маргарита, която е в болница. Милост за Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав от Герман. Молим те за Иван и Кънчето от Герман. Молим те за Райна, Сашка,
И още две сестри в Канада се обаждат, тия четири сестри и гледат и слушат. Пази ги и помагай им, Господи, молите за Данил, Тали, Иван и Кристина, за изцеление очите на Кристина. Молим ти за Елия, Мариана и Ана в Праве. И цари, брати ли, Господи, има някакво услождение след това заболяване на бронхопневмония. Моля те да го изцелиш и да го помилваш. Вели се за Иван, дом и чудата му Емил, дом и чудата му Георги, дом и чудата им Лави, внуци Рахила и децата им. Милост за Никола и Добринка, милост за сестра Мария от Димитровград и за сестра Лили, която ти цели от рак на белия дроб, да я защитиш, да я опазиш. Милост за Кеман Александър, внук на брат Димитър, не може да говори в САЩ. Милост за Ганка, има проблеми с щитовидната жлеза. Милост за брат Леонид и църквата в Орша, брат Борис и християните в Харков и българите в Украина и Русия. Слава да бъде небето ти! Благодарим ти, Господи, милост за всички християни по целия свят, милост за Алексей, за пълно изцеление, за Тодор от Испания, за Десислава в Червен брак, милост за Емилия, милост за Радостинка, милост за Северина, Георги, Калоян и дъщеричката им, забравя ми името. Милост за Мадлена, Николай и Десислава, милост за Теодор, Теодора Незряща, милост Господи за Йоана, милост за Стойна и за Елена, Боляна за училището в Уганда, Господи бъди там с сестра Боляна и този екип. Молим ти за Кристина, 12 годишна, 4 диоптра, късогледство, баща й каза, че има подобрение. Молим ти за Изабела, 13 години, 7 диоптра, късогледство, милост за Миолета, милост за Милка, милост за Яво, братка, Красимир и Доротея, милост за Бродостар и семейството му, милост за Теодора, Мариана и Кирчо Незрящи, брат Юлиан от Благоевград, баща му, дядо му и баба му, милост за Славчо, освобождаване от сигарите и магиосничество, той вече не се явява тук, Борислав от Бутонец, милост за Валери, Юра, синове и снахи и снаха и внуче в Германия. Помилвай ги, благослови ги и бъди с тях. Молим ти с Коста и семейството в Германия. Молим ти за Кати и Диан, за майка и в Германия, за Димчо, за Танчо и семейството му в Требич. Молим ти за сестра Евдокия и сестра й. Молим ти с сестра Данка и дъщеря й Мила и внука й в Ямбол. Помисли за работа на Мила. Молим ти за Виолета и съпруга й, молим ти за Естир, Господи, молим ти и цари сестра Виолета след заболяване от бронхопневмония, има проблем в гърдите. Естир също е заболяла от бронхопневмония, има проблеми с зъбите и цари зъбите й. Помилвай, Господи, и другата Виолета. Същото видното жлеза, молим те за брат Иво, съпругата, дъщеря му и родственици и милост, за Виктория и родствениците и... Изборих ти се, ама нищо ще се помоли за тези хора. Молим те за моята сестра Ана, 95-та година кара и тичаше този ден бек при нея,
тя се затича към телефона. Господи, благословия да бъде жив и здрава и нейния друг Теодор и неговата съпруга Кери, пази ги. Молим те за моята племеница Нина, Кирил, Иван, Ивана и Иван, Южна Корея, бъди с него там. Молим те за Хари и децата му. Молим те за Радка, Георги и Надка и Рая, и за Виктор и Надка. Молим те за Георги и съпругата му, за Пламен и семейството му, за Виолета, Съпка и Стоян. Милост за Славчо, Пенка, Димитър, Полина, брати и Дейвид, племените им. Молим те за Виктор и Станка. Милост за Лазар, Маргарита, Душка и Теодора. Милост за Гергана, Мария и Илия в Германия. Милост за Маргарита и Диво. Благословия в болница и за нея се молим и Господи, молим и те за Ели и Сашо. Молим и те за Сашо и Цецка в Горна Раковица. Молим и те за Мариана от Ямбол, Виктор, Виктория от Сливен, Стефан в Германия, Волки в Костите, Господи, смирите. Това семейство, цялото повярва, майка му, баща му, сестра му и той. Но има проблеми, може би работи в много студено помещение. Господи, смири се над Тихомир от Варна. Милост за Мартин и майка му от Силистра. Молим те за Мартин, парализирани, Господи, смири се за това момче. Милост за Силвана и Калинка. И за брат Мирослав. Милост дъщери на брат Мирослав, Силвана и Калина. Милост за София и болната и майка. Милост за Александър, майка му, баща му Игор. Милост за съпругата му Ан и нейния баща, брат и баба. Молим те за брат Христо, Мария, Антония и Боряна. Молим те за Наско, Деси и Михаил в Германия. Молим те за Тончо, бил е болен, Господи, да. Цериго. Мили се за Тончо. Да, го срещам. Молим те за Стоян и Ели от Германия и от трите им дечица. Молим те за Ива и Наско от Гоце Делче, за деца. Молим те за Изавет, за спасение и освобождение от депресия и безсъние. Молим те за Ирина. Молим те, Господи, освободи от деменция. Молим те за Светослав и семейството му, за здраве и спасение. Помилвай, Господи, Божидар, за здраве и благословение, Йордан, за покаяние и спасение, Силиан, за покаяние и спасение, Стамен, Веско, Лазаров и семейството му, Росиса и Наташа, за спасение и благословение, Господи, Росиса се моли за дъщеря и Наташа да се намери съпруг, да се ожени. Молим те за Светла и Добринка. Милост за Светла, Господи, и Цария и освободи от натрапчевите мисли. Молим те за Мария, арменката и сина й да се намери другарка и да се ожени. Господи, смали се, смали се за Давид, който се... И той има проблеми и иска да създаде семейство, не може да се намери подходяща другарка. Срещи го с подходящо момиче, вярващо да създаде здраво семейство. Молим те за Хавина в Англия, Господи, и дете обаждат, не знам, живи се, здрави ли се. И всички тия хора за благословение, за здраве, за изцеление, помилвай ги. И спомени ги в Твоето небесно царство. А сега те молим и души святи, мини от глава на глава и от сърце на сърце,
и изцелили нас тук присъстващите със силата на изцелението в Исус Христовото име. Изцелявай и премахвай главоболия. Амин. Изцелявай очи. Амин. Изцелявай уши. Амин. И моето дясно ухо изцели го, Господи. Молимите и ухото на Ели, лявото ухо изцели го, Господи. Милост, Господи. Молимите и изцелявай гърла. Амин. Дръжей, кръвопроводи, стомаси, черва. Изцелявай сърца, изцелявай перидрове, изцелявай седидрове, изцелявай плъчки. Изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, изцелявай жлъбтати, изцелявай кости, стави, изцелявай кожни заболявания, изцелявай диабети. Господи, смили се на тия, които имат атаки от глухавите сили. Бронирай ги, пази ги, Господи, пази домовете ни, пази църквите си. Благослови, Господи, пастирите, които се заблуждават и проповядват за брати и сестри на Господ Исус Христос. Вразуми ги, говори на сън в нощно видение, избави ги от тая опасна ерес, да не погубят душите си, като проповядват на другите, сами да се окажат недостойни с тая клевета. Моля те, Господи, дай им да се опомнят и да разберат, че нямаш никакви кръвни брати и сестри, че ти си един единствен Господи Син на Света Богородица. И те се срамуват да я наречат Света Богородица. Също, Господи, вразуми ги, тие, които я наричат Христородица, Човекородица, да се покаят, да не погинат душите. Молим те, благослови свещениците, владиците, пастирите, епископите, всички служители на църквите, Господи, да помагат на този народ да се спести и да се опомни. Сега те молим и за жителите на Перник, Господи, грози ги страшна, огромна угроза с тия паради на глупости и на гнусоти, което ти мразиш. И ние те молим, Господи, да вразумиш жителите на Перник, да не се съгласяват с тия проповедници на тия гнусоти. Молим ти, Боже, да опазиш страната ни, града, в който живеем, от катастрофални земетресения. Господи, дай покаяние на сирийците и на турците, които в днешния ден, преди една година, пострадаха от това страшно земетресение, което днес и болозите казват, не можем да кажем колко са загиналите, защото не могат да се изброят, някои направо бяха погребани. Ние те молим, Боже, да им дадеш покаяние. Амин. И да спрат да хулят Твоя народ Израел, да спрат да хулят християните, за да не ги сполети още по-страшно наказание. Молим те, Господи, за всички наши съседни народи, да бъдем и в мир с тях и да ги опазиш от катастрофални земетресения. Молим те за мир в Украина, да спре братоубийствената война и да спрат тия, които настройват братя против братя, да се избиват едни и други, да избиват деца, старци, жени, разрушават се села, жилища, жилищни блокове. Господи, ние знаем, че ти си мъздовъздател и няма да и простиш на тия, които избиват и проливат човешка кръв, каквато и да е тя. Ние те молим и за мир в Израел. Господи, мъмри ги ти от Хамас, разкри ги, разобличи ги и ги помети, за да живее и палестинския народ в мир. Ако е волята ти да се създаде такава държава, ако не, да бъде твоята воля. Познаем, че словото ти ще се изпълни. Израел е светило околните народи ислама. Тежък камък
Иерусалим и всеки, който се опита да го повдигне, ще се изцеляви. Да, Господи. Затова те молим и да пазиш нашите братя, християни в Израел и където и да са по целия свят и в Египет, и в Китай, и особено там, където ги преследват, пази ги и помагай слава да бъде лимито си. И сега всички заедно желаем да си се помогне с молитвата на своя син. Отче святи и праведни и учил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но и в вината в лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Светаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците. В една свята, вселенска и апостолска църква изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако има нещо и нещо откровение, бъде изповядане. През няколко седмици аз ви казах за нещо хубаво, което може да направи тази църква. Ако в къщите си имате предмети, които сте отстранили от употреба, но те все още имат стойност и възможност да работят, да попитате с църквата или да направите списък и да ги подарите на хора, които имат нужда. И второто, което ви предлагам, преди началото на службата, преди да съм почнал запис и това, обърнете се наляво, надясно, вижте кой е до вас и попитайте как си, добре ли си, имаш ли проблеми, как е семейството си, добре ли е. И така. Това ви предлагам. Ние не се сети. По отношение на брат Петър се моли за създаване на християнски семейства. Виждам бели цветя на една морава. Същото е и за дечица. Той се моли за дечица и дечицата са нежни цветчета, които постепенно израстват и стават утвърдени или неутвърдени християни. Да се молим за такива. Да се създадат такива двойки,
които наистина да подпомогнат църквата и да направят обществото по-здраво и по-силно. Преди всичко трябва да има вяра. Исках да ви насърча да прочетете в синодалното издание на Библията, Псалом 83. Там пише какво ще се случи с Израел. И да се знае, че арабите мразят Израел. Арабите не обичат Израел и искат Израел да бъде унищожен. Само, че Израел ще бъде защитен от 8 големи държави, които няма да допуснат на Израел да му се случи нищо лошо. И всеки, който дигне ръка срещу Израел, ръката му ще падне. Така че да се молим за Израел, да се молим за България. Между другото, този псалом може съвсем спокойно да се причисли и Украина към този псалом. Защото и там нещата са подобни. Руснаците обичат ли украинците? Не. Руснаците обичат ли украинците? Ми не знам. Съмнителна работа. Ви сега, брат Панчо, ще ти направя забележка. Не дей да говориш от името на арабите, защото не знаеш истина. Арабите мразят Израел и искат да ви. Това е лъжа. Ти каза сега една лъжа. Аз съм бил при арабите. Чувай сега какво ти говоря. 5 месеца съм живял при арабите и съм ги питал, защо мразите евреите. Нищо подобно, никой не мрази евреите ви. Това нашите управници правят тия войни, да се трепеме едни други вика. А викам, добре бе, защо стреляте? Ти чуваш ли се какво говориш бе? Мобилизирате, обличате, качвате на камиона и те карат на фронта. И ако ти не стреляш, они отзад стрелят за тебе. И дай да говориш, арабите мразят евреите. Същата работа е, аз бех казвам ви, работа с работници араби и ги питам, защо мразите евреите? Кой ги мрази, бе? Кой ме интересува? А пък един от нашите, понеже и той мислеше така, ела вика сега с мене, да видиш да направи една в един магазин, да влезем и да се представим за евреи, да видим какво ще стане тук, дали се изплашат араби. И викаме мене, вика още един там, мой наш колега, на мене вика ти стой на вратата, другия да стои до касата и той отива сам да говори с управителя. И казва, дали той знае арабски там. Ние тримата сме евреи. И той вика, е, какво това? Ами дошли сме тук да пазаруваме. Добре, ако имате пари, ще пазарувате, ако не имате, е, там е вратата. А той се казваше Атанас Камарски, това е моя колега, интересно фамилия, Камарски. Питам, имаш ли нещо от Камарски? Ни знам, че има Камарци, вика, ни знам. Викам, Наско, оплаших ли се? Абе, не се оплаших, интересно. Не се оплаших. Ма какво като сте евреи? Какво като сте евреи? Дай да ги оплашим. Израел, да, ще бъде защитен. Болите народи ще бъдат слаба. Обаче, идейте да говорите от името на един народ. Да бил руски, да бил украински, защото имаме много наши братя в Русия. Братя искрени. И братя искрени в Украина. Ето, обаждат ми се от Харков. Нас ни гледат в Харков. Борис некой. Брат Петре, гледаме ви в Харков, молете се за нас, тая война. Моля ви се, молете се за нас. Загиват деца, загиват старци, загиват, вика, жени. Тая глупост, тая глупост. Глупост е. Това безумие, Горбачов каза. Безумие. Пандера, некой си пандера, който бил на времето, нали, по време на фашизма бил... Преди 70 и колко, преди 70 и колко години. Ама нема то, нема го пандера умрел. Ама те били негови последователи. Той тук има хитлеристи.
И в България носят моята борба ли, каква беше там книгата. Навсекъде има. Но моля ви се, не взимайте страна, защото по този начин ще попаднете под проклятие. Попадате под проклятие, щом взимате страната на войнолюбци. Които ще... Кой ще бъде победител? Библията казва кой. Където е Бог, там е победа. Той ще бъде. Сега, не знам, нали, дали го било да ни качва тия работи, но на мен ми каза един свещеник, слушали се и са го казали по телевизията. 14 християни са били убити публично в този град, където стана земетресение и загираха 100 хиляди души. Те сега, ами 60 са 50 хиляди. Публично са ги разстреляли и целият град е крещял и викал смърт на християните, християните на кръстове, смърт на евреите и смърт на християните. И какво стана? Тия, дето са викали смърт, те загинат. Ето. Нали? А турците не са араби и те какво искат? Смърт на евреите. Защо смърт, бе? Защо да не живеят евреите? Защо да викаме ние смърт на турците или смърт на китайците? Нека си живеят и китайци, и евреи, и турци. Какво ни пречат турците? Да си живеят хора. Добре. А на арабите всичките пророци са евреи. Кои? На арабите всичките пророци са евреи. В Корана всичките пророци са евреи. Еми да, еба не те. Корана какво е? Корана е преразказ на Библията. Преразказ на Библията плюс някои неща от Евангелието. И затова им казах тук на Тенка, не ги носите тия тук книги, в които говорите против Корана, защото настройвате арабите против нас сега. Брат Енчо Тодоров пише в една от неговите там братска любов. Надупчиха ми четирите гуми на колата. Ми ще ги надупчат. Като говориш там, ето Димчо ще ви каже. Той ти е питал. Ако дойде и ви говоря да се откажете от Корана и от Мохамед, какво ще направите с мен? Кажи им, какво ще направят. Казаха, че са задължени да му убият. Задължени сме да се убием. И какво се разправяш там? За това ли? Ти бъди християни, такъв какъвто трябва да бъдеш. Казвам ви го това от опит, хора. Аз бех между арабите и моите началници казват, какво им правиш на тия цигани, викам. Абе те така те уважават, одат по тебе, носят ми. Аз си седа в канцеларията, дойде некоя арабин и ми носи грозде. И ми заповядай. Друг ми носи пъпеш, дини. Обаче дините там също са големи. Обаче, като я разрежеш така, нали, и получава се една като руса такава и цялата стая намериш една благоухание на дине. И аз ги питам, абе, какво правите, бе, хора, аз да не съм родинка, бе, какво ми носи тие плодове тук? Цъкат така, като говорят. Ама аз не мога, а те като цъкат, то е звучно цъкат. Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Ти си човек на Аллах. Викам, аз съм християнин. Ти вика си Месия, защото в Египет на християните ги наричат Месии. Ти си Месия. Всички християни са посланици на Бога. Всички християни са Месии. Ама така пише в Корана. А? Така пише в Корана. Така пише в Корана, бе. Всички християни са Месии. Тие не ги четат добре нещата. Те са. И аз им кажа, и вие може да станете Месии, вие може да станете християни. Не може ви. Не може. Е, как така не бъде? Когото Аллах избере. И как ще ми докажа? Ами много просто. Всички твои колеги в завода са искали да дойдат тук на тая командировка. Ама само ти си дошъл. Знаеш ли защо? Защото директорът е избрал тебе. И Аллах, когато избере, го прави християни. И то е така. Така казва и тук. Ако отец ми не го привлече, леко. Нема, не може да повярва. И затова ние всички християни сме избрани от Бога. Да бъдем месии, да бъдем
тук да бъдем посланици. Ние сме посланици тук на тая земя. Това е християнство. А това, че някои си там са наежени, настроени, това не е обикновения народ. Разберете ли? Това не е обикновения народ. Затова и турци, ето, цял живот съм е настроил от малко дете, турци ли са, турци, ето, отидах в Башипа, турци, еми турци, поканиха му отец на гости, е така се бяха събрали 3-40 души и ме слушат и аз им говоря за Исус, им говоря за вярата в Бога и се молих за една жена там, тя искала да се убие, беше много слаба, аз отгадах, че тази жена бяха болна от рак. Аз без да знам, али аз се моля Господ да избавя този дух на самоубийство. И после Томи отиде на следващата година в Кипър и каза, брат Петре, тази жена при турците, дето си се молили и била болна от рак, сега жива и здрава. И тия турци, и те са човеки като мен. И те имат семейство, имат деца, имат по-големи, по-бека, цели семейство. И аз трябва да ги правя, защото са турци, защото некога турците, тук е избивали България и не знам какво правят. Не може да мразим, християнина не има право да мрази. Нито араби, верно е, трябва да ви кажа, аз бех в Израел, в Яфо, тук е границата, тук е улицата, тук живеят евреи, оттам живеят араби. Дали ходят си на магазина. Тук, което дете живеят евреите, всичко е алей, градинки, цветя, а от тази страна е циганската марка. Същата рога. От прозорците си изсипват поклуците на улица. Е, това е в Израел, в Яфо. Нали? Такива са, но и те са душички, и те са човечни. Какво да ги правим? Добре. Да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В цяла София. Амин. В цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Love you, sir.